Хора, днеска ще играем Пиги. Да, чудесен старт на видеото. Чудесен старт на видеото. Чудесен старт. Почваме. Няма да слагам мултимедия на играта, защото ме е страх да няма копирайт нещо. Не съм толкова наясно с ютуба, както знаете. Хора, Тук сме с моя приятел Керем. да ви се представя, ако не ме познате. Керем се казва. Аз също имам YouTube канал. Сега също умрях. Бана на теб. Да. Това беше много кринч. Такова, ако искате да се абонирате за него, кажи как се казва канала. Казва се Реал Мадрид Фензона. Чече, къде си? Ама аз не ти казвам, че съм умрял. Аз следвам ето с някакъв R, F, I, Y, 8. Да, yes. Колко време? Моля, много. Че бе, ние не можем да бъдем гост просто. Аз вече мога да сме гост. А не? Не, май не. Не може, преди може. То само той е останал. Та игра сме много малко. Трима. Някакъв Дуди и Сами Мира. Да излезем ли на ново да влезе някакъв Дуди? Добре. Хора, сега ще излезем. Левка ми. И пак влизаме. В друг сад. Не знам ли това работи. Да, добре. Ще те Работи. В момента сме само двама. Пак ли? Не, обаче този път ще избираме игра. Ей, сейти, ще джойнеш. Извън. Плей. Коя? Чай. Тук сме трима. Излизай. Какво става това? Що има толкова малко играчи на Пиги? Давай, влизай. Не. Дай. Коя? Пак сме същия сървър. Не, нещо, коя? Да. Клон цирка. Аз не може да го видя. Аз си брах цирка. Циркас. Бот или плебот? Пешли сме много малко. Хора, не знам сега. Бот избрахме. Много сме малко, но добре, знаем го интрото. Хора, аз имам най-добрият аватар, просто тунг сахур. Най-добре. В другото видео ще съм с Сиксела. Наш е някакъв подфен на стила, примерно, значи. Да. Не го видите, просто е така. Не всеки спира как да се роди. Брат. Намерих дъската. Аз вече не изпълня кой за кой беше. Зелен ключ. Идвам с теб. Зелен ключ. За какво се използва той? Не знам. Съм намерих за... и тук има някакъв ключ. Между другото. Че не си нали умре? Да, аз не знаех, че това е пигито. Пиги. Взех червения. Червения пък къде трябваше? Да, цирка. Аз те спектейтвам. Всякакъв съм про, аз може да не съм играл от поне 1000 години, ама пак съм добър. Аз въобще не знам къде се използват. Не, ето. И аз отново Ето го нашия клон. Сега мен ще ме следва. Така ли ще играем такива игрички? Но той е много бърз, бе. На мен много ми лагва. Забравете, ако казах, че съм про, аз съм пълен нуб. Тук има зелен ключ. Да, аз го използвах. Къде е планка, бе? Да. Ето колко замених. Той ще спри да ме следва. Има син ключ него. Чай сега. Идваме тук. Пакме дъската. Това е златен ключ. Тук има много неща. И ренча. Това май е за вратата ренча. Къде си сполуша златния ключ? Аз всичко съм забрал, май. Златен.
Перфектно. Той да гони момичето, аз да си върша нещата. Супер. О, тук имаше си ключ. Това е се зелен. И къде е златната врата? Оп, е там май. Далечината е май видях. Далечината ли? А, не, объркал съм се. Къде? Аз сега тук опикам къде. Сериозно ли съм остана? What, ужасно много ми лагва. О, за тебе. Това е подигравка сме. Не се. Има... то само ти си останал, май. Да, Какво каза? то си само ти. Той идва. Бягай. Ти бягай. Ано. Близо, много е близо. Бягай, моля те. Още някой до тебе, май? Спомня ли се някакъв? Да. Спомня ли се? Да. О. Някакъв арла плосо. Благодаря ти. Маршмелоу се спална. Благодаря, че се спална. Той нищо не прави в момента. Той не играе. Пигито го уби. По-добре. Поне курасе от мен. Не, той пак е за теб, май. Ти не си наред. Да, при тебе пак. Ай, стига де. Това е някакъв базик с мен. Той може ли да кляка? Не. Не май. А някой да дойде, аз не мога да правя всичко сам. Има още 6 минути. Да, отключвай тук. О, не. Зеления ключ къде беше? За кой е пише? Е, тук. Май го мина. О, има още. Къде е? Окей. Има още. Добре. О, да. Ливърпул футбол. И някакъв пипорлус. Не знам какво. Успокой се. Не, това не му дразни. Това му трябва някакъв светло си. Светло си не мога да спомня къде беше. Ма светло си е ключа, ма къде е? Къде беше то Аз светло? не съм го виждал. Типа? Как Тук да как бе? изглежда, бе? Ти не си. Мани играта. О, има 3 май. Да, вече си 3. О, той отключи с светло-синия ключ. Ей тази врата, която ти се опитваш. Чудесно. А такова? Ти се опитай пак да джойниш играта, да видим дали ще стане. Излези пак лес. Не ми става. Пак ли си излез? Добре. Пробе, сигурно ще стане. Не, ме джунгла е просто. Ставала преди. Това е нещо. Аз в момента се скипнам като някакъв изгубен. Да, ти просто си обикаляш. Да, да си правят нещата на мен помисля. Ти виждал ли си чука? Я, не. Така, сега. Тук не трябва. О, той отвори сейфа. Ох, добре. Няма. Нямаше. В него е ключа. О, моля за малко ще да умре. Тя ще го разсейвам наше. О, айде. Отвори. И сега няма да спре да те... Не, сега другия ще го убие си. Сега няма да спре да те следва. Не, спря. Не се. Не го виждам. Но да е. Май пак е, май тебе. Не, това отляво. Пред тебе. Да всеки път идва с теб. Айде, опа. Той е много обикновено смешен, но е малко бързичък. Много ми лагва.
Хайде бе, пак ли мен ще ме Между другото, излизаш? от колко време снимаме? От 10 минути някъде. О, още един се джойна. Един излезе на живота. Един я намери чука. Браво бе! И онова голямото. Чудесно, чудесно. Където си намира. Те са най по-добре от мен. Той лепна. За малко да му убие. Той ще ли да отключи вратата? Отключи го вратата! Да, отключи, но не излезнал. Хайде. Излезе. Мистер Плей. Колко време? Зизи. Той не... Той за какво търси? Защо просто не избяга? Виж го. Бе, че скиптай. Това. Че аз влязох в пи. Окей. Той защо не бяга? Той просто се разхожда. Прода за какво искаш? Правят се неинтересни. Да. Това, че сме зубари. Пиги Бреди беше много голяма класика. Това как пък излезе? Сега по шиито един не я играе. Айде, готови сме. Разгили. Бак. Чакай се. Айде, вземе. Какво да избирам? Защо? Окей, 4 сме. Не знам. Че на мен още не ми излезе. 4 играча, защо сме чак толкова малко? Защото почти никой не я играе. Всички сега са... Стива Брейн? Да, Стива Брейн днеска има евент. Наистина ли бе? Да, в 10 почна 10:30. Аз пък си подарих всички Брейн роти. Днеска има нов брейнрат. Все ми викаше, че ще го спавам днес види тойлет. Добре, Chapter 1 ли искаш? Добре. Аз избирам Chapter 1. Хаоса. Мгм. Добре. Outpost. Там имаше някакви също. Не, бот. Но. И 4. И трейтър има. Плеер плюс бот. Плеер. Мадрид наистина фензона ли се казва? Мадрид фензона ли се казва наистина канала? По принцип се пише, нали, Реал Мадрид съкратено РМА. Всичко е слято РМА фан зони. Реал Мадрид фан зони. Аз директно моето име съм си канал. Не се писа. Убиха ме. Мене почти. Мале, благодаря ви. Благодаря, че игра. Какво стана? Сега, аз съм мен. Ще ливна и ще вляза отново в играта. Намерих някакъв... Кой е това? Това винаги работи. Не работи. Някакви патрони намерих. Ти с Roblox ли си го купи този скин? Да. Значи аз нямам да си сам. Някой от моя клас имат Roblox. Не, аз разбрах, че Roblox не са нищо. Иначе това... Ту за скина на Браун. Сто да Мале, той ме гони. Готово. Вече. Минимай! Той убива ли ме? Не. Браво е. Ти ли си? Си. Браво. Какво това е танк? Спряте го. Спряте го. Той искаше морков. Да, вземи моркова и му дай. Не мога взимам. Взе го. Ай, давай. Ти чуй. Не ми дай тук. Ще мина тук за по-сигурно. Опа, той не ме гони. Морков, взимай. Сега ще убие някой. Да. Аре. Взимай. Тук някой играе си ти в помощта. Ти спектейтваш ли? Да. Чай ми другите. Някой го гони. И... Извинете за кратката пауза. Малко такова се получи. Пиги ме гони. Чай да ви? Не, чай, вече не. Тъпото е, че не мога да се претвам върху танка. Нали, ако ми дойде отляво, върху танка да мина и оттам да избягам. Искаш ли това ниво да пробваме някаква друга игра? Каква? Коя? Elimination Tower. Пиги май, гони мен. Не, тя е добра. Мисля.
Аз не мога да намеря нищо. Къде намериш? О! Честито. Айде, излезам от играта. Си лазерите. Супер. Дай излезам от играта. Аз то влязох пак. Браво. Кой ще играем? Ей, сега ще ти покажа. Не ще покажа, ще ме джойниш. Elimination Tower. Значи е забавна играта. Join game. Elimination Tower. За първи път ще играя. Ето тук. Всеки е в стил бринжот. Тая игра също ми я предложи един мой приятел, той е ютубър, Мерти Ашар. Може да се абонирате за неговия канал също. От вашия блок? Да. Ето е го мака. Ако някой гледа това видео и да се абонира за него. Мисля, че имаш и той канал. Как се казва? Мерти Ашар. Джойн. Къде си? Ето. Аз и тук на короната си скачам. Няма как да не ме познаеш, щом за хор съм. Това е най-кринж скина. Това по-луди. Не може ли нищо по-кринж да измислиш? Мога, имам Six-7. О, не. Ако искаш 41 обличи. Обаче имам и аура аватар. Това какво ще рече? Готинско. Нали, виж колко много ми лагва, моля те, погледни. Толкова ли нямам интернет? Наистина ти лагва. Така ли трябва да играя? Еми, така играй. Аз така игра. Добре. Дънкин Донътс. Wait. Dunkin Donuts. Добре, hello, I'm Bruce. Брус. Брус? Брус ли? Welcome to Elimination Tower. Бам. Each round, everyone. Да ти обясня такова малко по така. Ще има някакви предизвикателства и ти трябва да ги минеш. Нещо такова. И какво сега как ги минеш? Трябва да си, нали, първи в някакво предизвикателство и избираш кои да бъдат на елиминационна битка. И само и двама оцеляват от тримата и такова. Нещо такова. Един умира от тези, които са за елиминации. Накрая се играе един финален такова кръг. Паркур. И сега ще видиш, не мога ти го обясня точно. Който е играл Elimination Tower, да пише коментар. Защото според мен е забавна игра. Значи Мери Сноубол. О, това не съм го играл. Хора за първи път ще играя тази игра. Иначе наистина той ще играе за първи път. Оле, ще съм толкова зле. Drop your snowball down. Hide number. Какво трябва да направя сега? Да пускаш някакви снежни топки, май. Аз не знам. Само аз съм тук. Как се виждам? Тук се ходи. Мина, спо. Трябва да постави. Разбрах, но. Две. Май трябва да цъкаш номерата. Един по един ми спалват най-горе. Да, един по един ми спалват. Чакай. Окей. Мех ти виж как си тичам горе ръцете. Ти къде? Наруто. Виж ме, моля те. Ти си къде някакъв Наруто. Май аз мигам много смешно. Кога ще съм аз? Хора, вижте ме, моля. Сега, ей тук насочвам топката. Пъти ли си? Да. Дроп сноубол. От 13 май. Супер. Май не печеля. Да, защото минал. Май беше 14. Ема ли? Маля, по целия нощ са най-добри. Са хората участвали тук. Ти си последен? Що? Не знам. Защо? Ти не си последен. Май да. Да, брат. Нула. Агате. О, аз съм че. Имаш едно копче дроу сноубол. Дай. Колко? 3? 8. Брат.
Чай. Ese е много повече от мен. Това не е честно. Да, 14, 13. Как да избера трима за елиминации? Сега може да ме избере мен, теб. Ти си четвъртия по големина. Единия пак е на 0. Куркия. Но той просто не оцели. Нямаше късмет. Просто 0. М, Мале, бая дълго сме. 20 минути. 23. Супер. Добре. Leslie, you have 60 seconds to nominate three players for elimination. Please make your decisions. Да, брат. Мене ми избра. Чакай. Тя ще излезе и в рамките на една минута ще наценя пред на коня. Едната левна! Едната левна! Директно. Ой, често да мине. Не. О. Си единя? Не. Рандом гай. Не ме да го избере, той просто е рандом гай. Не ме избра. О, ми си Трябва да се спасим и тази да остане. И тази да умре принцес. Да. Да. Лесли. Лесли е много силно, не мога да говоря. Лесли. Аз пък го чувам за първи път. Лесли. Лесли, цветето. Невероятен свят на Гъмбъл. Ето се казваше така. Лесли. Не помня. Какво трябва да се направи? Тако ще да кажа да помогнат хората Да в се коментарите. лайкне. И ти го каза, ако трябва да се прави? Клик. Чай. Аз ще трябва да удряме тея. Оф, това е много гадно. Значи, трябва да вземем 35. 2, 3, 2, 1, давай! Не ми става! Защо не мога да натискам? Не ми даде да натискам. На мен? О, добре, разбрах го. Че мен не става. Що ли това? Той А, просто да. Мале, иди отдавай. Какво напече? Айде! Трябва да получи пари. Айде. Извинявай. Сега ще бъдеш бутна с чука. Супер! Супер! Еее! Ту само. Чикс. Моля, как падна. И сега какво правя тук? Нямаш, спектейтваш ли? Не, О, ще чакаш. Тук да натискаш камерата. Да. И спектейтваш. Какво е следващото предизвикателство? Не знам. Хора ще ям Ехо. чипс. Хант ли? First one. Що не разбрах? Добре. Аз намерих златото яйце. Браво. Може да помогна. Не мога. Satisfying video. EMR. Честно, аз пак съм за елиминации. Браво. Кирил изобщо не го интересува.
Аз ти преди така елиминации и бях стигнал до финала. Ама не знам на това път ще стане. Random guy! Да, бях избрал него! Аз него викам ще го избера. Ама избрах друг. Please make two decisions. Кой ще избереш? Не избираме. Щях да те служа с теб на елиминации, ама не исках. Защото си викам, ти си рандом гай. Ама не. Айде, ще те убия. Среща. О. Сидих се какво тая прави. Jailbird. Охо. Сега трябва да се концентрирам и трябваше да пиша някакви кодове. Yes! Yes! Ей така ти се пада. Ей така ти се пада. Yes! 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 Ей така ти се пада. Ей така се пада, като ще ме атакуваш. Като ще ме злага за елиминации. Елиминирам те. Хайди. Опа. Къде извършва клетката? О, финала. На финал съм. Може би това ще бъде последната игра за това видео, хора. Значи първо трябва... Значи първият чалендж е различен от предния финал. Само може би ще бъде последния финал. А не, има още... О! Този път така се качваме. Добре? Финал. 2, 1, старт! Ти ли си на финал? С? Срещу кой играеш? Срещу някакви принцеса, кои? Охо, те минаха. Те са някакви добри. О, не. Не, аз съм много зле. Гледаш ли бе? Че? О, гледам. Моля, наистина. Май. На това? О, жалко ми е ганите. Така. Те вече са се качили горе. О, Нали?
се. Сега да видим кой е шампион, аз не видях. Всяко е то рандом, това шум. Толкова бях го защитал. Не го избрах. Не исках да го избера. Не, принцес. Тя е принцес. Излез, излез. Станаха само двете. Тая принцес има супер сила. Излез. И според мен това да бъде от нас, приятели. Ако искате още такива видеа, ми кажете. И пишете в коментарите. И довиждане. Чао. Чао.